Лег в Смит машина. Краката ги поставяме малко по-широко от ширината на раменете. Пръстите на краката сочат леко напред. Лоста лежи не на шията, а на горната част на трапеца. Стараем се колената да не ги изнасяме напред, като при това таза го издаваме силно назад. Държим гърба изправен, корпуса с лек наклон напред. Обърнете внимание на този акцент. Наклона на корпуса напред позволява ъгъла в тазобедрената става да е по-остър, което означава, че мускулите на дупето ще могат да работят при по-голяма амплитуда. Стараем се да клекнем малко под паралела, при това кръста ни е фиксиран, а таза не го отпускаме ниско долу. Сядаме дълбоко, защото максимално работи дупето. В никакъв случай не трябва да допускаме, когато се изправяме колената, да ги избутваме напред, както не трябва да се изправяме и първо с таза. Цялото движение става бавно и контролирано. Отпускаме се надолу, пренасяме тежестта на пети, натискаме и се изправяме нагоре, като следим за това брадичката ни да сочи напред и нагоре.